Много весело. И понеже сте ми много сладки, искам да въведа една традиция. Не втория петък, но всеки последен петък на месеца ще се опитвам да ви правя някакъв подарък. Нещо да ядем. Така. Хареса ви тая традиция, нали, която ще въвеждаме? Сигурна съм. Така, но има и условия. Ще изисквам нещо от вас. Не може просто току така да... Юли, понеже много лесно било това сготвянето, само разбъркваш. Искам другата седмица да ми изготвиш нещо. Ама с това ли? Ми, не държа да е с това, но каквото ти се получи. Ако трябваше, но все пак нещо да ми изготвиш. Добре. Криси, другата седмица искам да направиш селфи. Това е селфи. Боже. Аз даже, аз нещо като викаш, какво е това нещо специално? На мен е тирбушон, да се прилича. Викам, какво е това нещо? Тирбушон, но не. Нямаш такова. Ето, виж. Не и го подарява. И личен подарък си е за теб. И не знам, трябва да се... Но това жал ми е, тя трябва да ходи на уроци. Аз мисля, че ще ми изпратиш в Даманхур, затова ми я даваш тая. Не, няма да ходиш в Даманхур. Ева, понеже разбрах, мила моя, аз съм пропуснала този момент, че всяка сутрин в гримьорната ти се мажеш с някакви специални масла. Да. Сега какво ми носиш? Имам специален подарък за теб. Той наистина е много специален. Отвори да видиш как мирише. Това е една комбинация от балийски масла афродизиаци. Бабите в Бали са забъркали преди много години тая комбинация за момичета, които не са омъжени, да предизвикват, да привличат мъжете. Защото според мен мирише много хубаво. Защо? Ами да, хубаво. Ама... Масла специални, които са афродизиаци. Афродизиаци, но това е много притеснително. Ако се мажа сутрин с това, какво ще се случва тук? Искаме, ето това, точно така. Чакам те другата седмица на намазана с това. Така. Да, сега сме го помирисали, какво става? А, напоследък много ми обягва с какви чорапи си. Ле, сине, ле, гаус. Искам друга седмица да измислиш какво да ги комбинираш. Избрахме една от такива странни цветове, нали? Но... Браво! Така. Моркови... Ще ми трябват за гозбата. Не знам. Ще си свалиш морковите някакси. Поне единия чорап, защото без моркови... Ти си Чарли Чаплин да вариш обувките или нещо. С чорапа няма да стане. Така. Мила сладка, мега сладка. Това е за теб. Благодаря. Понеже се за Лондон си говорим, оказа се, че ти си един пътешественик, който много обичал, имам информация, да пътува и си обикаляла къде ли не. Искам друга седмица да ми разкажеш за най-откаченото си пътуване. Добре. Искам да ви кажа, че аз много се радвам, че съм тук. Единственото, което ме притесняваше, е това, че разбрах, че нямаме много почивни дни. Да, знам, и сега не можеш да пътуваш и точно затова, ето, този ще си гледаш местенца, ще си мечтаеш и ще си представяш. Но, така, хубаво започва петък. Хубаво, да. С подаръци, с настроение, какво ти няма? Нямаме нищо, ние какво да ти подарим. А виждаш ли? Айде, чувствайте се густ. Нямаме по-добрени сме. Поне завършихме с цветенцето, което Юли ми подарява и аз така добре се почувствам. Още едно ще ти направя. Не, неща да ми правиш друго хартияно цветенце. Замислете се за последния петък от месеца, кога ще правим подаръци. С удоволствие ще сготвя, стига да не трябва някой да го яде после. А не, как не трябва някой да го яде? Ние ли трябва да го ядем? Ние. Другия четвъртък си ти, ще помагам. Измисли нещо. Чили конкарне. Абе, няма да ядем всеки ден ние чили конкарне. Сега видя на Иля рецептата. Други прости рецептички ще те светна. Добре. Добре, ще направя. Чили кон Юли направи. Да. Ще е бечурба. Нещо. Аз съм притеснена, защото аз се мажа всяка сутрин, за да отблъсквам мъжете, че ми идват повече, а пък ти сега да ги... Ей, явно и това с отблъскването не работи. Престани веднага. Добре, веднага след рекламата не се мъжи, моля, защото имаме работа да вършим. Веднага след рекламата продължаваме с... Много хубави неща сме намерили за днешния ден. Аз имам търпение за първата.